Такъв е животът. Известното реалити предаване на BTV започва нов сезон. Този път въпросите, които си задава поредицата, са: колко голямо може да е човешкото сърце в трудни времена и има ли останала човещина и състрадание сред обикновените хора? 9-те епизода на реалити предаването представят не до там обикновени житейски истории, герои на които обаче са обикновени хора. Доброволци обучават кучета водачи, за да улеснят живота на незрящи. Преди повече от 20 години аз загубих зрение и от тогава винаги съм си мислил за момента, в който ще мога да имам куче водач, помощник, едно същество, което да обичам и което да ми помага. И от 20 дена тази мечта ми се сбъдна. Освен това, предаването разказва историите на възрастни хора, живеещи в закътани села, които оцеляват благодарение на добрината на един човек, или трогателната история на деца-сирачета, които получават грижи и любов от самотни възрастни жени. Цялото общество е ангажирано и е много хубаво да видим, че има такива проекти, че има хора, които се ангажират в такива проекти и точно това искахме да покажем. Предаването ще покаже на хората, че истинската благотворителност няма цена и че дори в труден момент хората намират сили да помагат. Новите епизоди на "Такъв е животът" може да гледате от 3 април в ефира на BTV.